Днес ще направим пинза. Това е нещо, което ние вкарваме директно от Италия. Едни от най-добрите марки. Блат пинза при нас още е по-познат като блат романа. Ще ви разкажа малко за него. Само да мръдна домата, който е от баба Мария, която е от село Средец. Да не ни пречи, после ще го използваме. Какви са плюсовете на нашите блатове? Пристигат директно от Италия в опаковка от 2. Не се нуждаят от температурен режим. Те са в режим на нормална стайна температура. Не е нужно да го слагате в хладилник, нито в фризер, за да го съхранявате. Винаги са еднакви. Тоест, ето ги. 2 еднакви. Широчина, дължина. Слагаме още 2 и стават пак 4 броя еднакви блатове. Широчина и дължина. Така, когато имате 2 клиенти, без значение дали сте седнали в ресторант или са на някаква бърза храна, те ще получат еднаква големина и еднаква тежест винаги блат. Винаги, always, ще бъдат еднакви. Така, сега ще направя да ви покажа 4 идеи, за които може да го ползвате. Пак казвам, аз не твърда, че ще ви покажа някаква лау рецепта, ще ви направя нещо съвсем лесно. Първото нещо, което ще направим е, когато дойдат гости или в ресторанта ви трябва прясно изпечен хубав хляб. Един вариант, в който ще го изпечеме само с зехтин, след което ще го нарежеме. Ето той, може да видите семулата още е по него. Ето. Ще го сложим да се изпече, така както го виждате, без да му добавяме абсолютно нищо. След което ще го извадиме, ще го поръсиме с малко зехтин, екстра вържин и малко сол малдон или малдонова сол, или кой както иска така да я нарича. Точно след 3 минути, тъй като те са изпечени на около 70-80%, я вадиме. Ето както казах, тя ще е изпечена без абсолютно нищо, само чуйте. Ето това е нашият блат пинза. Не пица, пинза. Разликата между блат за пица и блат пинза е най-така обикновено казано е, че пинзата е печена на подова каменна пещ, затова се получава тази твърда кора. И сега, когато срежеме блата, чувате как хрупка. Вие не може да усетите, но мирише. Ето сега нашият фотограф ще усети. И единственото, което може, това, което е, когато го правим като блат за хляб, прясно изпечен, ето така, с малко зехтин отгоре и малко сол малдон. Това беше блат пинза от Brothers Commerce, подкаст 1. Сега ще направим подкаст 2. Същият този блат пинза ще го изпечеме, но този път ще го изпечеме с зехтина и с солта. И когато ги извадиме и ги нарежеме, тогава отгоре ще ги маркираме с няколко продукта, които отново са собственост на Brothers Commerce.